Здравейте, приятели, аз ще играя Age of Speed 2. Така. Ще правя поредица пак от нея. Това вече казах. Вече рад коя си я зарезахме. Тя е от късната от великата. И ще играме най-котитата игра на света. Време. Добре. Ще си избера синьото, защото не е любимият цвет. Така. Ще ги правим само по нива епизодите. Тук няма значение на кое място си, пак минаваш нивото. Но все пак от първите нива са, има гради от стени, за да не паднем. Ето, ето видяхте ли, че не паднах. Ама на по-другите нива вече има. И ще бъде малко трудничко, да? Да, игра съм велик. Отново. Даже по-велик от онази игра, тази аз. Какво стана? Али! Аз летях в небето. Не! Али! Он има бъсна с ракета. Този педал. Онзи път в онази серия, където казах, че се свалям клиповете, много често се обърках. Стига да се обърках. Имах на предвид много рядко. Не много често. Имам чувството, че това не е първото ниво. А мисля, че е друго ниво. Но не ми пука. Сега сгублъснах с ракета, но не знам кой мога да съм с ракета. Ако ви харесва да ги качвам тя клипове, казвайте дали да продължавам. За сега съм зле, ама още съм новак, така че... Пак стана така! Летя в космоса! Не може да не сте видели. Ако не сте видели, значи сте слепи. Опа! Препоръчвам ви да се играете тази игра, само че трябва да си свалите една програмка, за да я играете. Тя е много яка. Видяхте ли, че паднаха двама? Или май не сте видели, не знам. Изминявам се. Ракетка. Буй! Сега съм на първо място. Първата обиколка, остава съм още една. Аз летя към метеорита! Пак стана така, бе. Али, това много гадно. Където си изведнъж ще летиш в космоса. Стига да... Али... Ти ме ли, бе? Не знаеш, че съм велик. Пускам светкавици от всекъде. Аз летя! Няма шанс да съм той. Тази игра всъщност ме показва един мой приятел на име Митко. И ми хареса много. Той ми беше дошъл в събота на гости. И така после ми я пусна тази игра и ми хареса и започнах да играя. И мислех си да изиграя една игра и после да пусна да ги дам. Но този епизод вече свърши. И за това ще трябва да затваряме. Да, чао.